През 1926 година американско списание публикува разговор с изобретателя Никола Тесла, чието съдържание по онова време е направо шокиращо. В него известни учени направили невероятни за времето си прогнози за бъдещето и в частност 21 век. Вие сте със Светниме, а в днешното видео ще разгледаме 10 невероятни прогнози на Никола Тесла, които се оказаха верни. Номер 10. Безжичната връзка. Ако индустриалецът Джон Морган не беше съперник в разработките на Тесла, сръбски учен можеше да достигне до изобретяването на интернет. Поне той твърди, че кулата Уорденклиф Тауър може безжично да предава глас, текст и изображения навсякъде в света. Според него снимките вече са били предавани по проводници чрез така известните телеграфи на къси разстояния, но бъдеще безжичното предаване ще направи разстоянието неограничено. Номер 9. Дронове с дистанционно управление. Лодка без гребла, която сама се плъзга по водата. Такава гледка се появява при очите на тези, които наблюдавали демонстрационния експеримент на Тесла през 1898. Използвайки изобретените от него дистанционно управление, батерии и превключватели, инженерът от брега завърта волана на лодката, запала ветлото и странични светлини на борда, което изглеждало доста невероятно по това време. Всъщност Тесла представя първия в света реален прототип на робот. 22 години преди чешкият писател Карел Чапек да излезе с самата дефиниция на такава техника и в съвременния свят тя заема стабилно място и продължава да се развива. Номер 8. Автоматизираната работна сила. Още през 30-те години на миналия век технологията е напреднала до степен, че редовните човешки дейности се извършват от автоматизирана работна сила. През 1935 г. Никола Тесла прави прогноза, че роботите и машините ще заминат почти изцяло човешкия труд. Въпреки че това все още не се е случило, повече от очевидно е, че машините заменят човешките ръце в много индустрии и експерти често посочват това като един от най-важните проблеми на бъдещето, когато много хора ще загубят работа си поради технологиите. Номер 7. Безжичните новини. Тесла прогнозира, че печатните вестници ще бъдат заменени и новините ще се доставят безжично. Той е предсказал, че всеки ден всичко ще бъде достъпно за хората от дома. Това е нещо, което вече изживяваме. Всеки чрез смартфона си има достъп до неограничено количество информация. Номер 6. Мобилните телефони. Изобретателят прогнозира, че светът ще има малки безжични устройства, които ще комбинират различни технологии и безжични връзки. Въпреки че очевидно не е казал думите мобилен телефон или смартфон, описанието му от 1926 звучи доста подобно. Той описва устройство, което ще ни позволи да се виждаме и чуваме сякаш говорим лице в лице и ще бъде достатъчно малко, за да го носим в джоба си. Номер 5. Самоуправляващи се автомобили. През 1898 г. Никола Тесла предлага изграждането на автомобилна карета, която може сама да извършва различни операции. Отнема ни още около 100 години преди това да стане реалност, но сега компанията със същото име Тесла доказва, че това е технологията на бъдещето. Номер 4. Възхода на опазването на околната среда. Едно от най-важните прогнози на Тесла е повишаването на опазването на околната среда, т.е. глобалните усилия ще се увеличат. Той е предвиждал това да се случи до 2035 година, но то се случва много по-рано. Американската агенция за опазване на околната среда е основана 35 години по-късно, през 1970 година. Номер 3. Овластяване на жените. Тесла прогнозира, че жените ще играят доминираща роля в бъдеще. Той е предположил, че жените ще получават еднакво образование с мъжете и ще започнат да заемат лидерски позиции в обществото. Номер 2. Науката ще стане по-важна за обществото. По негово време политиката и войната са доминиращите теми в обществото. Една от прогнозите на Тесла предполага, че в бъдеще новините ще бъдат фокусирани повече върху науката, вместо върху политиката, а обществото ще се интересува много повече от най-новите открития, отколкото от войната. Политиката обаче все още заема първите страници на вестниците и новинарските канали и социалните медии. Хората обаче като цяло са по-заинтересовани от науката и това е сигурно. Номер 1. Безплатна глобална енергия.
Никола Тесла е вярвал, че целият свят е изпълнен с безкрайно количество енергия, която при подходящо ниво на техническо оборудване може да се използва безплатно, където и когато и да е. Той също така е вярвал, че може да използва водата за генериране на ефтина възобновяема енергия, която ще замени обикновените скъпи източници. Разбира се, това не е било добре прието от неговите финансисти. Представете си колко индустрии биха пострадали от това негово откритие. Тесла безспорно е един от най-големите умове, раждал се някога. Интересно ми е какво ли би сътворил, ако сега беше жив с днешните възможности и технологии. Ако това видео ви е било интересно, едно харесване, едно споделяне и един абонамент ще бъдат високо оценени от нас. Благодаря ви, че избрахте да бъдете светнати, а в този момент ще ви излезат още наши подобни видеа. Може да ги разгледате. Аз ви казвам чао и до следващото видео.